Госпожи и господа, Драгомир Симеонов! Добър вечер, госпожи и господа. Сега ще ви разкрия тайната на импроформата мистерия на българските гласове. Най-напред ни трябва произволен участник от публиката. Като този. Или може би още по-произволен. Като този. Така или иначе нямаме друг. Необходимо ни е фенерче. Като това. Сложи го на главата си. В момента го слага на главата си. Прекрасно. Отиди си. Сега светлините угасват. След това форматът продължава, като всеки един от актьорите е озвучаван от някой друг. Ето, дори аз съм озвучаван от някой друг. Това е форматът мистерия на българските гласове. Елате и се потопете в нея, защото тя ще се случи само веднъж. А докато чакате да се случи, аз ще ви изпея нещо. Абонирай се за канала ни, абонирай се за канала ни, абонирай се за канала ни, шалелулелулулула. Абонирай се за канала ни. Ето тук, натиснете това копче, натиснете това тук, горе, ето го, натиснете го. Ако го натиснете, ще спра да пея. Абонирай се за канала ни, абонирай се за канала ни, шалелулелулула. Абонирай